Николай Петков, един от най-успешните български катерачи и алпинисти. Първият и единствен обходил и трите ръба на Еверест. С общо 5 изкачвания над 4-8 хилядника, два пъти именно на най-високия връх на планетата. И с стотици премиерни маршрути в България и по света. Покорил 6 от континенталните първенци, като за пълна колекция му остава единствено Винсън в Антарктида. Само той му липсва за така наречения Seven Summits. Разказът на Николай Петков в Зала на славата продължава. В първата част алпинистът разказа за изкачването си на Еверест като част от националната експедиция през 1984. Тогава на най-високия връх за първи път стъпва българин. Това е Христо Проданов, който обаче загива при слизането. След него се изкачват Методи Савов с връзка с Иван Вълчев и Николай Петков заедно с Кирил Досков. Повечето нещастия в планината стават на слизане. Това го знаем всички. И понеже го знаем, винаги на върха има едно щастие, до някъде нащърбено от мисълта за това, че трябва да бъдем много внимателни на слизането. На много от върховете, особено на такива по-високи върхове, това е много осезателно. На всичките по-високи върхове, на които съм се качвал, слизането е било доста граничещо по някой път с оцеляване. Но когато катериш в стила, в който ние ценим, а именно самостоятелно да си правим изкачването, самостоятелно да си подбираме пътя и тогава вече няма как през цялото време да се движиш на 100% осигурен. Това, което по това време ме е движило, това е сложните технически изкачвания въобще и катеренето като цяло. Това е същото в момента и сега. Винаги, всъщност всичките си високи върхове, които съм изкачил, включително и всичките 8000, които съм правил опит или съм ги изкачил, това е било в промеждутъци, редки бих казал, промеждутъците между други изкачвания, които са по, да речем, някакви стени, премиерни и така нататък. За мен 8000 са ме привличали като всеки планинар, бих казал, но никога не са ми били някакъв цел да ги събирам, да ги изкачвам специално. През няколко години ми идва желание да изкача нещо по-високо и естествено човек е нормално да се насочи към най-високите върхове, защото след като така и така ще се качва някъде на високо, защо пък да не са на най-високите върхове. Но никога не ме е привличало, даже ми е било леко така обидно, ако не обидно, как да се израза, непривично е да тръгна по нормален път. За Николай Петков, освен 8000-ниците, има и други важни неща, които осмислят и определят кариерата му на алпинист и катерач. Част от тях той осъществява съвместно с друг наш голям алпинист, Дойчин Боянов. Когато отидохме с Дойчин, нали, изкатерихме Нанга Парбат, решихме да изкачим Нанга Парбат като аклиматизация, а главната цел тогава ни беше да отидем на Гашайбрум 1. Малко трудно се прави разлика между Каракорум и Хималаите в тази част, защото тя е една огромна верига, но след това слизаме долу, минаваме през Кърду, където, нали, отпочиваме, така си го представяхме. И след това отиваме на Гашайбрум и тогава бяхме решили да правим премиерен маршрут на Гашайбрум 1. Направихме го всичко това, обаче трябваше да чакаме една трекинг група в Скърду. Много, доста по-бързо свърши експедицията ни на Нанга Парбат и долу най-хубавото време, което беше в планината, го изпуснахме и когато отидохме на Гашайбрум 1, времето се разкапа, стана много неподходящо за изкачване и трябваше да вземем неприятното решение да се откажем всъщност от това, за което искахме да направим. През 1997 година, заедно с Тончо Тончев, Николай Петков стъпва на Дълъгири. Това е първото българско изкачване на 8000-ник в алпийски стил.
Експедицията му с Дойчин Боянов на Нанга Парбат е през 2006, а 3 години по-късно те двамата заедно с Боян Петров и Николай Вълков правят първото българско изкачване на Гашарбрум 1. През 2004 година Николай Петков за втори път е на Еверест. Отново като част от национална експедиция, направена за да отбележи 20 годишнината от първото българско изкачване на покрива на света. Тогава Николай минава по североизточния гребен и става първият, обходил и трите ръба на Еверест. По принцип аз не съм се целил в това да стана човек, изкачил трите ръба, но то се оказа факт просто поради това, че самия връх е тристенна пирамида. Естествените пътища, които водят към върха, минават по тия три ръба. Метой Исалов беше ръководител на 2004 година на експедицията, но идеята именно пак беше такава. Опитното поколение тогава, да предадем опит на по-младото поколение. И то се получи до някъде това, защото в този период се появиха Дойчин Боянов, Боян Петров беше 2001 година на Бролпик, но винаги има и някакви отрицателни неща при националните експедиции. Не винаги, т.е. бих казал почти винаги, те не са компактен отбор, който може да реализира някаква цел. Т.е. националните експедиции са против това, което винаги съм мислил, че е най-правилното. Правилното нещо в планината е да отидеш с приятели, малка група и да реализирате една цел, която ви вълнува. Със сигурност алпинизмът е занимание, което изисква достигане на предела на физическите и психологическите възможности на човек, а много често и преминаване отвъд тях. Оттам идва и огромната трудност и риск. И за съжаление, понякога има и загинали. Ами аз съм загубвал и близки хора в катарачни инциденти, но ако става дума за експедиции, естествено, най-тежко се преживяват загуба на човек от експедицията. И в двете експедиции на Еверест това се случи. Христо Проданов в 1984 и Христо Христов в 2004 година. Планината има своите жестоки закони и правила и много често ние в желанието си да надмогнем себе си, не самата планина, но себе си, по някой път прекрачваме граници, които се оказват фатални. Така се случва и на експедициите. 2004-та експедицията се разви не по план, бих казал. Целта на експедицията беше безкислородно изкачване и изкачване на българка, на жена, на Еверест. Експедицията се разви така, че в някакъв момент една от свръзките беше Петко Тотев и един шерп, Тенди Шерпа. Те предприеха изкачване на върха, обаче го направиха с кислород. Това изцяло промени облика на експедицията. Последваха следващи свръзки, които се насочихме към върха, без кислород, естествено. То вече нямаше. Беше свършил след това. Качването, което се случи в деня 20 май, мисля, беше на тримата, които тръгнахме с Дойчин Боянов и Христо Христов. Естествено, там имаше и някаква група шерпи, които поставяха някакви парапети, ние трябваше да ги надминаваме. Групата, т.е. всеки тръгна със собствено темпо към върха. Дойчин се качва първи, аз се качвам втори и Христо се качва най-бавно, като вече на слизане загубва сили. Той се оказа болен в това нещо. Преди да тръгне има брок пневмония, това нещо никой не го знаеше. Така или иначе, това нещо резонира горе. Той се разболява губи сили сега,
по какъв начин точно се е случило, никой няма как да разбере. Но той не успява да се върне и остава там. Наред с всички опасности, които крият планините, там алпинистите откриват и други неща – мотивация, предизвикателство, красота. Погледите към върховете неминуемо водят до мечти. Човешко свойство, което е дърпало целия ни вид напред в развитието си и в откривателството. И до ден днешен на мен мечтата ми, която все още не съм осъществил, е да направя премиерен маршрут на 8000. Дори ето сега си мисля за... Айде ще кажа за Шиша Пагма. Значи Шиша Пагма един наистина най-низки 8000, обаче има една невероятна стена, където има линии, които не са прокарани още. Имам си и аз останали неща в главата, които ме чувъркат, но не гарантирам, че ще ги реализирам. В крайна сметка, върховете са там, нека да останат неща и за бъдните поколения да правят. Вече над 40 години Николай Петков катери стени, планини и върхове. За това време е направил стотици премиерни маршрути и у нас, и по света. Винаги, когато са ме питали за постиженията, всъщност аз трябва непрекъснато да разказвам за или за 8000-ците, които съм качил, или за нещата, които съм направил в чужбина. А всъщност аз 90% от нещата, които цена и които съм направил, те се намират в България. Изкатерил съм няколко хиляди маршрута, може би няколко стотин са премиерни ми изкачвания. В смисъл, всякакви премиерни маршрути, не говоря само, нали, най-трудните. Най-интересното в алпинизма и в катерането е откривателството, според мене. И това нещо е двигател непрестанен, който наистина може да те движи цял живот. И в момента имам поне 10 неща, които са ми в главата, които трябва да отида и да направя в България, говоря. В Маунт Кения, този маршрут, който тогава направихме с Иван Масларов, 91-та година, това е премиерно изкачване, което е изключително удовлетворяващо. Или пък още 80-та година, когато направихме премиерно изкачване на Шхелда в Кавказ, наистина емоцията е много по-голяма и удовлетворението е по-голямо, когато си направил нещо нов път, по нов начин и така нататък. Когато изкачихме южната стена на комунизъм в алпийски стил за 7 дни, ами те, никой не беше го правил по този начин. Те винаги са го правили в експедиционен стил, за много повече време и така нататък. Така че това, което винаги ме е движило, това да бъде интересно, трудно, в лек стил и с минимум така разходване на време и средства. И с добри приятели май. Това е задължително.